Не знам вие как сте с столовете, обаче аз съм изключително претенциозен. С времето съм имал гейминг стол от AOF бранд, дето са реално фалшивите DX-Race и така нататък, дето се водят като от спортни коли и не беше въобще удобен, след което като дойдох от Германия си взех ето този офис стол, който направо ме уби и седа и се чудя добре какъв стол трябва да си взема, че аз да мога да седна на компютъра, защото аз си върша работа, примерно седна да обработвам видео и така нататък, обаче не мога да се накарам да седя. И какво направих? Реших да all-in и си купих ето това. И какво е това? Това е Razer Iskar 2 New Gen. Виж така се казва, това е стол за 700 евра, който днес аз ще сгубя и ако и този стол не е удобен, аз се отказвам да търся удобни столове. Сега ще го отворя и ще видя какво има вътре. Помежду това чудо тежеше 40 кг, ако не се лъжа. Едва съм го качил сам до третия етаж и малко се убих, обаче айде да видим какво има вътре. Има и ръкавици, които реално не са брандирани, обаче са зелено и черно. Окей, това е брутално. Това, което има тук е типичното писмо от Razer, което получавате със всеки техен продукт, обаче изключително голямо. В смисъл, това е много готино и отзад са и инструкциите. Седалката реално тежи и не е толкова голяма, колкото изглежда по снимките. Поне това, което аз съм гледал на снимки и клипове, изглеждаше по-голяма. Така, това е възглавничката, която е изключително мека. Аз на гейминг стола от преди имаше възглавничка, обаче тя беше отвратителна, пък това е меко. Окей, това е седалката. А тя вече... Окей, армсрестовете вече са сложени. Тя е изключително помеждуто е тежка, what? Аз съм изключително очуден всичко тук колко е тежко и quality, нали, за парите, които съм дал, реално трябва да е. Така, това е вътре. Окей, този наистина е вътре, значи другите не съм ги сложил, като хората трябва да ги сложа. Този влезе също така. Next! Дига се на така и се слага... На какво се водеше? Абе това дете се дига нагоре и надолу, забравих как се казва, няма значение. Това влиза тук, това влиза тук, така, да. Окей, след това продължаваме с седалката. Имаме ги болтовете, които вече са вътре и реално сега просто трябва да ги отвия и да си сложа твато, както се казваше, забрал се, не знам. Този стол изглеждаше по-голям на клиповете, между както го гледам на живо, не е чак толкова голям, колкото изглеждаше. Така, на къде трябва да гледа е въпросът. С тази част на сам трябва да е. Ето така. Да, така трябва да е. Много е топло и аз съм много изморен в момента и с това мъкнене и баш не всичко ми е като хората в главата, ама това са си рисковете на професията. То да ми беше и професия, обаче ще е професия не. Едната част върху другата, които сглабях, това ще е досадно. Аз го оцелих ли бе? О! Аз го оцелих от първия път без да искам. Окей. Тук стана е бати кочията, ама ще има кой да чисти. Проблема е, че ще съм аз. Така, трябва да развия тук нещата отстрани, след което да я напасна. Аз почна да ми излиза под помеждуто. Така, сега да качиме тук отгоре. Всичко е затегнато. Сега. Има сега оплътняващите. Така, ето това реално е столът. Кръчета са изключително смут помежду другото. Къде му е възглавничката? Ето и възглавничката. Да е сложи и не, давано е пари все пак. А тук стана изключително голяма военна зона или там как да го нарека. И реално това е стола абсолютно сглобен. Я да седна, да си го тествам вече, ако падна ще е смешно поне. Реално е добре, само че ето така. И с тая възглавничка надолу. Възглавничката е мека. Оп, трябва да се заключи. Не съм сигурен от къде обаче се заключва. Да не ходи нагоре и надолу. Да не прави това.
Окей, ще трябва да си го видя после от YouTube, защото си нямам и на идея. Тук има някакви за натискане, не е за дърпане, както на старият. Нямам си на идея. Тук има съответно за това, което е за гърба, за нагоре и надолу, наляво и надясно. Това е за нагоре, това е за надолу. Само да видя къде спира, къде се натиска, спира, се клати, защото е досадно. Аз това най-много го мраза, нали, както казах, да се клати. Оп, майче вече няма се. О, да, това вече е много окей. Ами ще трябва да си го напасна. Ям средството са изключително смут, помежду другото. В смисъл, това е стола. Има малко люснес, обаче доста е удобен реално. В смисъл, няма какво да си крива душа. Той има за тея такова напред, назад, настрани, долу и така нататък. Нали, да са по всеки вкус, така се каже. Тук е за навътре и навън реално. Защото те се водят 4 идеи, как се водят, и аз не съм сигурен. Ами реално стола е изключително персонализиращ, в смисъл може човек да си го направи както му е кеф. Много хвалиха това, дето се мърда настрани и може би се прави реално. Да, бих казал, че е удобен, а без възглавничката. Да, изключително удобен е. Мисля, много съм доволен. На това може да се седи. Не знам как се вдига нагоре и надолу, обаче ще трябва да видя. Ще трябва да си го видя, най-вероятно тук трябва да е. Да, ето го. Едната е за подпуснато, другата е за нагоре и надолу. Ето го. Окей, разбира. Този стол реално е удобен за разлика от всички други, които съм. Просто ще трябва да си го оправя както аз искам и това е най-брутално. Човек може да си го прави така, както на него му е удобно. И това е много готино. Тази възглавничка не знам дали ще я ползвам, защото ми бута главата прекалено напред, което аз не искам. Нали, не знам, ще си преценя с ползването. Изключително по-добре се усеща от ония, ама сега нормално, разликата е 500 евро. Ония там май го взех за 80. Даже 600 евро. За 600 евро усеща се разликата в колите, но дали ще е worth it, не съм сигурен. И аз с това видео реално искам да поставя началото на моят гейминг канал, където ще качвам гейминг ориентирани видеа, което е малко глупо, защото започвам с анбоксинг на ето този стол на Razer. Обаче да, пак е свързан с канала и това ще е моят гейминг канал реално. Ще видим точно какво ще качвам, още не съм го измислил, но знам, че искам да го има. И да, ако ви е харесало това видео, може да се абонирате, да харесате и това ще е. Чао, чао!